Знаеш ли, повечето хора не могат да спрат мозъка си, но ако направите вуджи достатъчно, тогава преминавате към следващата фаза. Забавлявате се с всички тези нови усещания, нали? Това е вау, това е чудесно, особено след като тези усещания са отвъд познатото. Те са някак специални, но ти чувстваш, че нещо се случва наистина. Ти си като «О, вау!» Да, супер се забавляваш, но свикваш с него, така че сега ти е скучно и тогава част от скуката започва да се връща и искаш да избягаш. Но видяхте ли прогресията, която направихте? Умът ви най-накрая е тих, но сега ти става скучно да седиш в тишина. Умът ти отново иска забавление и трябва да вземеш решение. Ще избягаш ли или ще продължиш? Повечето хора ще избягат. И, например, отиват да гледат някой филм. Представи си, че във филма всичко си върви спокойно и няма конфликти и проблеми. Ако всичко е идеално от началото до края, ще бъде ли добър филм? Това ще бъде скапан филм, ще бъде скучно. Ето, ние хората харесваме драмите, харесваме проблемите. Всъщност това дава възбуда, а тя е наркотик. Ние сме привлечени от проблемите, търсим сами проблемите. И виждате това не само във филмите. Хората в реалния живот обичат драмата си, колкото и да казват, че не обичат да страдат. Мисля, че те са в голяма бъркотия. Наистина се отекчаваме, когато няма проблеми за решаване. Това е вярно. Искам да кажа, колко достоен би се чувствал един лекар, ако по света няма повече болни хора. Колко велик би се чувствал един войн, ако няма битки. Как се чувства един артист, ако няма публика? Много малко хора могат наистина да се насладят на нещо заради самото него. Повечето са в мрежата на зависимости от възбудата, от другите хора, от драмата. Ако няма проблеми за решаване, се чувстват безсмислено. Така че когато умът ви изпита скука, можете или да влезете в режим на бягство, което означава, че ще сте обратно в драмата, или можете да отидете отвъд тази скука. Нещо като любопитно ми е да видя дали има врата отвъд това. Въпросът тогава е: искаш ли да пристъпиш през тази врата или искаш да се върнеш назад? Ако се върнеш назад, ще изгубиш, но ако продължиш и преминеш през скуката, през тишината, това, което е отвъд тази тишина, е врата, през която минаваш, но няма да ти кажа какво има след като преминеш през нея, защото тогава ще бъде самоизпълняващо се пророчество. Ще бъде плацебо ефект, който не искам, но да кажем, че преминеш през това, тогава, докато продължаваш да практикуваш, другото нещо, което ще се появи, ще бъдат подтиснатите спомени. Неща, които сте блокирали, които не помните, ще започнат да се появяват. И ще ги потвърдите с членове на семейството и така нататък. Когато това се случи, ще си пред следващата врата и отново трябва да вземеш решение, искаш ли да продължиш или ще избягаш, ще спреш. Когато потиснатите спомени се появят, някои хора не издържат и започват да пият или да се дрогират или каквото и да е, само за да ги избегнат. Но онези, които не влязат в режим на бягство, а продължат след като преодолеят този етап, достигат прага на вътрешната сила. И когато продължите да практикувате след скуката, след спомените, започвате да получавате истинска сила. Наистина получаваш много повече енергия, усещаш прилив на сила, съзнанието ти е във висините. Но когато дойде този момент, можете или да се отклоните от пътя и да се пристрастите към силите, които сте получили, и за съжаление, много хора правят точно това и се отклоняват. Или можеш да кажеш: добре, няма да бъда подведен от това и да продължиш. Така че практикуването на истинска медитация, на реално действащи вътрешни изкуства, изисква непрекъснато вземане на решения. Винаги ще достигате до разклонение, на всеки етап ще има момент на избор. Не, това определено не е лесна пътека, по която просто си вървиш приятно, като някакво хоби в свободното време или като борба за постигане на някаква амбициозна житейска цел,
Това е един безкраен, осмислящ живота път към себепознание и разкриване на личната ти сила и същност. И като моя равносметка от изминалото е, че всяко усилие си е заслужавало, защото съм изживявал най-голямо удовлетворение и пълнота, вървейки по него.